Господин Димов, в начало на подготовката в камерен състав стартирате. Така е, да. И аз го казах и при откриването, че този път ще работим малко по друг начин, тъй като не искаме да правим грешки. Условията в аматьорския футбол са по-особени. Ние дълги години бяхме в професионалния футбол и сега, когато седеш на по-долното ниво, нещата се променят. По-лесно е, когато си в професионалния футбол, там имаш и професионални договори на футболистите, докато тук е малко по-особено това, че не можеш и няма как да подпишеш дългосрочни договори с футболистите. Затова сме преценили и ще работим на движение. Още повече хората водим интензивни разговори с футболисти, които искаме да привлечеме. Най-вероятно тук до 10 дена ще окомплектоваме групата. И се надявам, обикновено добрите трансфери, добрите привличания, тук не можем да говорим за трансфери в аматьорския футбол, но добрите привличания стават в последните дни преди да започне първенството. Така че до последно ще има изненади, ще има привличане на добри футболисти, за да може да свършим работата си така както трябва. Може да кажем кои нови започват с отбора днес? А пък дали ще останат, както вече казахте, няма договори? Ами, в момента ще призная, че започват, нали, айде, добре ще го кажа, Християн Славов започва като вратар в първия отбор. Привлякахме един футболист от Монтана, нигерийски футболист Келиши. Много добър футболист според мене, да видим как ще се адаптира и към нас. Започват още две млади момчета, които така сме привлякли на проби, искаме да ги видим по наше желание и по желание на тренерския екип. Това са Митко Филипов. А също така утре очакваме новия футболист, който сме привлекли, но ще запазя там името му. Тъй като нека да се случат нещата, утре го чакаме за първата тренировка. Като същевременно групата ще я увеличаваме. Успяхте ли да запазите някои от футболистите, които участваха във втора лига? Да, естествено, че запазихме някои от футболистите. Аз мисля, че и още някой футболист ще се върне при нас. В момента карат проби в отбори от втора лига. Пожелаваме му успех на всички. Но в крайна сметка бъдете сигурни, че един изцяло нов отбор ще направим и този отбор ще бъде боеспособен. Убеден съм в това нещо. Твърдо Петър Кимерджиев ще води отбора в трета лига и той поне изкара отбора за първата тренировка. Така е, да. Ние му гласувахме доверие още няколко кръга преди края на първенството във втора лига. Той е старши треньор на първия отбор, с помощник треньор ще бъде Диан Молдованов, като същевременно ще има и още един, ще привлечем треньор на вратарите, но той ще бъде на по-късен етап, ще обявим неговото име, защото все още водим разговорите, така че това ще бъде треньорски екип на първия отбор в трета лига. Може би най-важният въпрос в днешно време, бюджета дали е гарантиран? Имаме уверението, че всичко с клуба ще бъде наред в финансово отношение. Сега Тихомир Янакиев, кмет на града, заедно с целия си екип ни е гарантирал, че ще ни помага винаги. Естествено, че и с наша помощ и ние също не трябва да стоим на едно място, а трябва да търсим финансиране. Прави се това нещо, търсят се средства и от Станимир Желев, който е председател на управителния съвет. Мисля, че няма да ни бъде толкова леко за целите, които сме се поставили, но ще изпълним това, което сме така набелязали и като финансови ресурси за клуба. Не започнах с традиционния въпрос, но в края да го задам, целите пред Созопол. А то е ясно, целите при нас
Ние не можем да си помислим за нещо друго, освен да мине един сезон, втори сезон в трета лига. Не, не, по най-бързия начин това, което показахме втория сезон в втора лига и ме обнадеждава, че и с отбора, който ще направим, ще се завърнем веднага в втора лига. Там не е мястото и всички знаят това нещо. С тази база, с този стадион, с футболистите, които ще приличаме, с този треньорски екип, с това ръководство, ние нямаме друга алтернатива, освен да играем професионален футбол. Казахте треньорски екип, само че за Петър Кимърджиев това ще е дебют като старши треньор, смисъл такъв да започне, да си води подготовката, да изкара един сезон. Мислите ли, че ще може да се справи? Вижте, затова сме и ние, затова и той работи в екип. Ще помагаме винаги, когато е необходимо, с съвети, но да, основното нещо вече е, че той забравя това, което е, когато си бил футболист и започна да работи от миналия сезон, като, нали, в края на сезона, като старши треньор, което е коренно различно от това да си бил бивш футболист. Вече мисленето е съвсем друго. Аз съм убеден, че той ще се справи, а и ние залагаме на млад специалист в момента, който има амбициите да расте в тази професия. А какво значи за един треньор да расте и да показва дали е добър треньор, успешен треньор? Единствено резултатите. Така че той ще трябва да гони резултатите и с наша помощ, там където е необходимо, ще помагаме. Благодаря, успех!